И какво става, хора? Аз съм про геймер и днес играем продължение на Майнкрафт. Не, аз ще стана в мината. Ти пък ще запаля. На мен ми тъчу ще запаля в бортата. Чай видим какво има. И скелетът. Ти на баща си гумен. Лъкли шалади, бе. Яла тук е. Да, намери диамант. Плюс и няколко желязо. И злато ли кой беше? Злато, да. Портал да прави. Има за enchantment table. Кажи, ако не съм аз, какво ще прави? Хайде, не се прави на хей. На съртия и половина съм. Не мога да повярвам. И плюс това има и лава. Къде? Сега ще се опитам да Остана тук. портала в лавата. Зо. Чакай, какво? Така, вече е свършено и почвам да копам. Сигурно ще се крие. Нищо лаги. Торчо имам 4. Само дърво няма. Пак не успях, значи трябва да направим това. С лава? Да. Може да се пали? Като палиш дървото и трябва да направим нещо така да се прави и с него би трябвало да може да запали. Ти му пи. Що това не го знаеш? Обаче май в новата версия не става. Май. Това пък за първ път го чувам. Така е блока, не знаеш. Или когато имаш мисля да направиш това недър портал, как го палиш? Повечето запазват палят. Ако нямаш желязо, и ти? Почти хора всичко намират. Аз съм най-простия. Ще кажеш. Не, остър съм. Защото на някои места трудно се изглежда. И снимки така. За да се направиш в тази блок, трябва да направиш това с дървото, както преди малко. И ти го можеш. Нямам пъти не изляза и ти. Time go to the nether. Баш няма да ходя докато нямам лък. Приготвям стаята за enchantment table. И край на ето факлис. Късо книги? Книги. Малко по малко ще направим книги. Това ли беше минута? Ще ме телепортниш ли вече? Да, ще им покажем какво. Чай събера малко колко. Събери към един стак. Чакай, аз колко имам? Аз имам 41. Събери още повече, защото... Ще събера един стак. Трябва кола. Сега трябва да слагите запина. Вече сигурно са един стак. 46, къде е другия? Това е пален капан. Имам 6. Не. Аз трябва да тъкаш малко това.
Излезе препише. Някой трябва да се да се знае. Това заболя, май. Не. Стивко заболя. Колко е по 5 минути? И 12. Бързо е. Жигули, ти си моята кола. Жигули, ще си спукам гумата. Това нищо. Лай, това не видях. Само да видим колко има. Иди. 64 вече. Ай, телепортима вече. И ще отида в другата ми, къде беше до нас. Хора, ние търсихме доста това мина, пък тя беше точно до нас. Дай ми шугър кейса, който има. Да, сега ще дам кол и желязо. Ела. Къде си? Там, където бях преминал. Ето. Желязо. Шудър кейс и... Взели? Сега хора ще ви покажа мината къде беше. Само да я намеря. Да се ориентирам. Не мога да го Трудно ме е да говориш супер бе. Не, чакай, не мога да го покажа. Само дали стои някой. Къде бях видял, бе? Само 3 видял. Само това не мога да намеря. Къде беше? Не, това беше. Това не беше где останата с мен. Тя да не избяга от нас. Не знам. Колко? Това е нашата кула. Какво е? Кулата е. Само не мога да намеря къде е мината. Къде остана, къде бяха и като просто тъпа мина е човек. Аз май вече гледам. Ето. Тя толкова беше разумна. Не съм влязал вътре тук. Ако намериш крави, зимики. И пък знаеш къде беше тя? Така. Точно върху честрума. Колко ни имаш ли? Имам. Няма ти ги да. То ще ги скрия за морговите. Enchanting table. За кой ти е скокал? За кой ти е скокал? В Enchanting table. Христо. Исусе. Щях да направя по-големи такива sugar кейса. Да. Дай колко. Чакай да видим колко са ти. 3. Искаш ли морков? Да, колко имаш? За кой са? За сиди го. Не мога да нямам тикла за тези взем. Чакай да бъда се изправя някъде. Кой беше това? Facebook. Аз съм умирам от глад. Тук много имаш ли? Кой има много? Колко? На кой не ти ли стигат? Стигат ми. За малко. Така. Чакай, ами така аз къде имам? Чувам да се прави горе. Пак отворих този. Ари, ще се. Само си взема легата. Така, крафтинг. И все. Да знаеш. Да не ми откраниш легото. Поеди се имаш. Защото нямам. Добре. Не дай да ма кълниш. Това ли е ендър потала? Не, да. Аз да не съм метнал. Дай ми го плен. Не си сега ми лаги, като не знам какво. Влязох. Хоно.
къде си? Вън. Ма аз съм вътре. Еми, Брат, точно при това, при замък. Къл нас. Къл нас. Аз си. Кайто? Я покажи. Да теба, огазара теба. Ко не е ли замъкът? Не. Нашата барака. Аз почвам да изхвързвам за ядене, пиене, нафтазиране. Нещо да чест на мен не трябва, на мен трябва ядене. Тигър ти си трябва после как ще си чанка. Добре бе, съединител. Еми като съм те убил, що не си в гроба? Къде ми са паржолите? Крави, вехтица. Закълни са. Това сигурно ще е. И батие. И сега ти кажа нещо. 3 зомбита и 3 скелета е там има един. 3. Бегам, бати. Не е коми, дяди. Ко? Захар. Нали? Да стои, бе. Чакай се гри без. Ко ми даде? Едно. Човек, то ми е ба мамата. Пръчки къде има ми? Не. Що не чувам да се събира? Хора, ако ви е харесал клипа, лайк. Бате, що съм на Ми девета знам. Ай. Име да спи. Да, отивам. Само да... Дай ми малко. Ми убива да се удара. И аз видях преди малко 3 пъти не съм ги убил. И хора, това бях аз. Про геймер, ще се смина май името. И ако ви е харесал клипа, лайк. Не за... Абе, мълчи, бе. Служете ми, брат, с палите надолу дете. Не харесвани. Аз му казвам не харесвани. Чакай, па колко стана? 12. Ай, стане 13. И съм долу. Хора, ако ви е харесало мястото или ако имате някаква идея, напишете долу в коментарите. Нещо да го строим по-хубаво. И сега имам 3 крави, почвай да дрепиш. Почвай трябва да нализат в травата. Я откъм. Я откъм дърта крава, не сте срам, ме. Да цапаш мястото с война. Че май войн дават. Дай да сме. Имам 3 това. Спри да говориш на италиански. И хора, това бях аз. Бай-бай. Абе, лачка е. И бай-бай.